Здравейте отново на всички, аз съм Haltogaming BG. Днес ще играем в Surgeon Simulator 2013 демо обаче, не знам защо. И така. Сега. Трябва да махнем това покривало. Изчезвай. Сега трябва... Няма да използвам канче толкова, това си мислите. Ай, що ми са... Брат, това ми се щупи в ръката. Можеш да ме усъкати. Вземи тъпячък, бе. Така. Мани са ти. Не по главата, бе, моля ти са. Още ги ползва. Гадост. Нали не ти трябва? Моля ги свърля? Добре. Мерси. Няма да ти трябва вече, защото ще умреш сигурно. Хайде в то. Махнахме добре белите дробове. Добре. Защо не си умрял до сега? Ах ти бе! Добре, няма значение, продължавам. Това е сърцето, което ще трябва да сложим там. Какво ли да използвам? Пробвам с нощи. Да, как съм го хванал това? Както ми е над пръстите. Така, сега. Леко. Да не го разрежем. Режи! Режи, мамка ти! Тук къде се режеш? Да. Тук майче имаш още. Ето тук, да. Ще успее ли са? Не е напълно срязан. Друго нощче. Взимай го. Брате, как? Добре, нож остана вътре в него. Ей, човек, моля ли те питам нещо? Това нали не го ползваш? Айде да го махнем. Иха! Добре, дами и господа, спечелихме, направихме му трансплантацията, показахме му среден пръст, че не умря. До нови срещи. Чао!